Драговес Горанов обясни, че за сега в ведомството не е постъпила официална информация за случая. 53 от туристите са спасени. В момента те са в добро здравословно състояние, но са в шок от случилото се. Един от тях е хоспитализиран, останалите са настанени в местен хотел. Корабът, знаем, е превозвал туристите от пристанището в Охрид към манастира Свети Наум. Очевидци твърдят, че до инцидента се е стигнало, тъй като корабът е бил много стар. Плавателният съд се е разцепил на две и е потънал. На мястото в момента има полицейски екипи и водолази. Движението в близост до мястото на инцидента остава блокирано. Във връзка с този случай президентът Първанов е провел разговори с премиера Бойко Борисов заради неотложните мерки на българската държава и правителството, които трябва да се предприемат за оказване на помощ на пострадалите. Държавният глава изразява своите дълбоки съболезнования на семействата и близките на загиналите и пострадалите. Продължаваме да следим ситуацията и да търсим информация за тежки инцидент. Подробности очаквайте в следващите ни емисии.